България се прощава с Стефан Данаилов. Стотици са хората, които идват тук пред Народния театър, за да си вземат последно с Богом с легендата на българските кино и театър. Сред тях бяха президентът Румен Радев, кметът Йорданка Фандъкова, Симеон Сакскобургготски, както и много негови близки, колеги и приятели. Ето как те ще запомнят Ламбо. Изключително благородна личност, много ценена обществена личност и за мен това е най-важното, освен като голям актьор и таран, който проправи пътя на българското кино на едно цяло поколение, български актьори големи. Смея да твърдя, че уважавам абсолютно всички и срещаше обичата на хората и това му даваше и криле да лети. Имаше два вида хора, Стефан Данаилов и останалите. Прекрасен, просто. Не знам, яд ме, че много хора не го познаваха добре и някакси се чувствам късметли, че съм бил част от тези, които съм се докоснал до него. Дано тази доброта, която носеше, да може да се предава нататък. Той променяше хората с това, че събуждаше добротата в тях, да могат да я предават към останалия свят. Много се надявам като цяло въобще ние българите да стане по-добри хора. Защото той просто беше еталон за това. За човещина, доброта. А какво му трябва на човек, освен да бъде просто добър човек? Ами искам да го запомня усмихнат, чаровен, човечен и добър, какъвто той си беше. Има такива раздели, които не можеш да приемеш някакси. Аз не мога да си представя, че вече го няма. И затова ще го пазя и ще го помня такъв какъвто е в сърцето ми. Усмихнат и добър. Ужасно много ми помогна в много различни периоди от живота ми. Беше много полезно това, че бях с него. Мога да го прости. Огромен човек. И заради неговата щедрост и доброта са белязали много, много хора от него. И ще продължат да го носят. Всички, за които е много болезнено днес, които усещаме на огромна пустота, просто да говорим за него, да си го спомняме и никога не да не го забравяме. Никога. Бог да го благослови и да му даде лек път нагоре, да си намери сродните души. Той обичаше всички и всички го обичаха. Беше слънце, с чувство за хумор, талантлив, красив, прекрасен, добър човек. Така че той може само да бъде човек, който да дава пример. Аз много се радвам, че го познавам още преди да стане популярен Стефан Данаилов в началото на връзката с Мария. Просто той е един прекрасен човек. И както неговите ученици, които са били близо до него, техният любим мастер, разказваха толкова хубави неща с усмивка. Точно така, той не иска да тъгуваме за него, защото той е оставил страшно много пример, филми и любов. Толкова много е оставил. Като достоен и честен човек и беше истински приятел. Подкрепил ме в много мои инициативи. Беше посочен, беше докоснат, не беше обикновен. И беше човек, който наистина обича хората и който се грижи за хората и затова опашката е толкова дълга. Ще липсва ужасно много на всички. Спомня си, когато мине във Витис, само като премине, няма значение дали са негови студенти или са някакви други, просто студенти. Просто насякъде ръсеше обаяние, чар и просто всички го обичаха. Всички го обичаха. Помня го обичащ. Да. Много магнетичен човек. Човек, който на много, много хора е раздал страшно много любов. Човек, който е над всичко. Над дребни неща. Такъв беше Ламбо. Ламбо беше един достоен, искрен. Няма думи. Дреболиите него не го интересуваха. Не го интересуваха. Те, ако го интересуваха, аз си мисля, че сега ще да бъде тук при нас. Ще го запомня.
последно се чухме по телефона преди 2-3 месеца. Повечко мажеш, май месец някъде. Той беше чула една моя песен в полумрака на спомена. Искаше да я има, аз му пратих на диск. И така. И спратихме се с добри чувства. Простихме се, но не завинаги.